Цялата зелена сделка един път е да ни обложат с данък въздуха и второ да ни контролират и през парите. Т.е. те са измислили един много добър модел, всеобхващащ как да ни вкарат и да ни заключат вътре, да ни направят роби и който не слушка, почваме да го елиминираме. Тъй, че ние правим едни ужасяващи глупости с природата си, ушким в името на екологията. Влезем ли в еврозоната, край. Ние нямаме никакъв суверенитет, всички решения ще се взимат в Брюксел, в Франкфурт или в Вашингтон. И когато нещо не им хареса, ще бъде или го приемате утре до 12 часа, или ви врътваме кранчето. Толкова. Да не говорим за по-дълбоките икономически последици, които са чудовищни, защото от нас вече нищо няма да зависи. Ние ставаме напълно зависими от волята на някакви банкери. Каквото искат, ще ни правят. Истанбулска конвенция или я приемате, или спираме парите. Примерно, трябва да пратите цялата си армия да се сражава в Украйна. Ама ние не искаме. Като не искате, хората, ако не се осъзнаем, нищо добро не ни чака. И има в Библията, казано е, по делата им ще ги познаете. Здравейте, приятели! Вие сте със съвременните будители и при нас отново е финансовия експерт Виктор Папазов, който ни е подготвил много важни прогнози за бъдещето на България и света. Слушайте го внимателно. Слава Богу, все повече хора обаче осъзнават тези проблеми, за които говорите, дори подобни разговори привличат голям интерес, което показва, че има надежда за този народ. Със сигурност, дори цифрите го доказват. Не съм много убеден, като гледам. Да, но сте прави, в края на краищата пък надеждата, че ще ни чуят и ще се замислят хората е нещото, което ме мотивира и да правя това, което правя и да участвам при вас. Защото покрай умните устройства хората започнаха да стават глупави. И понеже не четат и не мислят, те стават много лесна жертва на пропагандата. А методите на пропагандата, благодарение на социални мрежи и на всички тези електронни средства за комуникация, стават все по-силни. Ние бяхме свидетели на най-голямата психологическа операция, провеждана в света преди 2 години. И 20-та година. 20-та ли беше като тръгна истерията? Точно така, 20-та година. Аз си спомням, че когато тръгнаха първите информации от Китай, януари месец 20-та година беше, почнах да чета и се постреснах, защото информацията изглеждаше застрашителна. Даже февруари месец, предвиждайки какво вероятно може да се случи, успях от някаква фирма да купа 10 от тия най-скъпите и хубави маски. И точно по 3 марта имахме някакво пътуване в чужбина и с съпругата ми бяхме единствените двама с маски в самолета. И стюардесите ни гледаха като марсианци. Нали? Защото си стреснат, знаеш в самолета как циркулира въздух, и ще бе по-добре. Прибрахме се и изведнъж, като тръгна цялата пропагандна истерия по медиите, аз се усетих, че всичко това е инсценировка. Има запис. Имаше едно интервю, подкаст на Вестник Банкер, мисля, че от 20 март 20 година, което го има казано, записано е, не мога да го антидатирам, в което казвам, че тая пандемия е инсценировка. Оказах се прав. Защото когато медиите започнат толкова агресивно да ти внушават нещо, ти разбираш, че нещо не е наред. И когато почнеш да мислиш и малко повече да четеш, когато се позарови,
Намерих и Ричард Малон, той е един от създателите на МРНА и ваксините и други хора. Казаха, да бе, има някакъв вирус, но в никакъв случай това не е чума и няма никакви причини за страх и за тия безумни мерки и за налагането на такива неща като маски, които нищо не пасат. А ние бяхме свидетели как хората изтерясваха, ако не дай си Боже се появиш без маска. Истерия. Те като диви животни се нафърляха върху теб. Така наречената социална дистанция, пълна глупост. Преди 3 дена излезе някакъв разпит май на този Фаучи, който беше шеф на CDC, го питат, кой е измисля? Ами той вика някакси естествено от някъде дойде. Питат го за маската, то не е за всеки случай. Значи, за всеки случай накараха хората да носят маски, които са вредни за здравето, ако наистина няма причина и не пазят социална дистанция. Какво беше още? Всичките безумия с дезинфектанти, от които хората фанаха или не кожни болести. И накрая най-страшното. Експериментални препарати, които причиниха, и вече се вижда и причиняват смъртта на милиони хора. Има едно много хубаво представяне на Майкъл Крайтън, известният писател, който е написал Щам Андромеда. Казахме, Джурасик Парк, всичките са негови. Има един роман Състояние на страх. Той обяснява как, когато оплашиш хората, ти ги правиш тежко зависими и послушни. И те слушат и правят всичко, което им кажеш, стига да успееш да ги оплашиш достатъчно. И ето, оплашиха хората. Все още има хора, които от страх ходят с маски по улиците, макар че с тези маски те какво правят? Те вдишват бактериите, които излизат от устата им и опасността да си причинят бактериална бронхопневмония е много голяма. Ето така се управлява популация. Една от хора, които не са способни на критично мислене. Докараха хората до страхови неврози и ги превърнаха в човекоподобни същества. Може би точно трудните и интересните времена създават герои, когато се налага човек или да